Емоционална, може би по начина, по който завърши двубоя. Допуснахме, може би от една от много малкото грешки в защита, допуснахме в края на матча отбора на Левски да ни изравни. За наша радост не се отказахме до последната минута, направихме хубава акция и победихме. С какво сме победили? Мисля, че доста дисциплиниран двубой от наша страна. Компактност добра. Добра преса на моменти, с която ни давахме така възможност на отбора на Левски. До момента, с който бяха с трима централни защитници, да вкарват топката в средата и да правят постепенни атаки. Когато направиха така тактически промени, влезна човек в средата на терена и останаха с двама централни защитници. Там, мисля, че имаше около 10 минути, в които Левски ни понатисна. Именно затова се наложи и аз да направя същата промяна, да вкарам човек в средата на терена за сметка на централния защитник. Твърде рано е мисля да се говори за класиране. До разделянето на шампионата на първа шестица и две четворки има още 12 кръга. В тези 12 кръга може всичко да се получи, а има и отбори, които са с по два мача по-малко от нас. Затова, че към момента, така след тези събития и доста отложени добои, не мисля, че класирането е точно и реално към дадения момент. Разбира се, ние ще се подготвим абсолютно сериозно на всеки един двубой и ще търсим максимум в него. Все пак място в топ-6 изглежда вече напълно реална, постижима реална. Постижима, да, но не е реална на този етап. Има до 12 двубоя, може да се случат абсолютно всякакви неща. Виждате, че компактно върви първенството. Няма големи разлики, все още не са се очертали тези разделения. Затова, че на този етап и ние това коментираме постоянно в събликаната, че да не мислим по никакъв начин за класиране, да гледаме двубоите сам за себе си и да гоним максимум на всеки един от тях. Какво си помислите, когато Левски изравни? Имаше малко време до края на матча, очаквате ли толкова бързо, макар и с наставленията, които дадохте, да стигнете до втория гол? Не мога да кажа, че сме го очаквали. Доста лековат гол допуснахме и първичната реакция беше така, се ядосахме доста, но винаги стават грешки в футбола. За мен е по-важно, че чисто игрово отбора е доста компактен и доста дисциплиниран. Когато играеш по този начин, рано или късно победите идват. Може ли само извинете, понеже да. Но къде според вас влежите класирането, сега се изравнявате с принцип на второто място? Вашите Аз го споделих преди малко, че към момента не мисля, че класирането е реално на двубоите, които са изиграни от към бройка на самите двубои, защото има няколко състава, които са с по-малко двубои самите изиграни. Има още 12 кръга до разделението на първа шестица и две четворки. Всичко може да се случи в тези кръгове, затова че по никакъв начин в момента не мислим за класирането.